Здравейте! Днес ви представяме един истински красавец без аналог на пазара. Напиши ни в коментарите колко струва този уникат според вас. Mercedes-Benz е класа 350 дизел 2016 година с оптичен тюнинг Brabus. Задвижван от 3 литров дизелов двигател с 258 конски сили, който го прави един от най-предпочитаните двигатели на марката. Автоматичната 9G Tronic скоростна кутия има 5 режима за шофиране. Автомобила разполага с следните екстри: адаптивни мултибим LED фарове, технология, която минимизира заслепяването на другите участници в движението. Волан от естествена черна кожа с лопатки F1, аудиосистема Burmester най-висок клас, седалки с памет и подгрев, двоен панорамен люк, амбиентно осветление с възможност за избор на цвят. Също така автомобила притежава ексклузивен двуцветен интериор от естествена кожа напа с контрастни шевове и шито табло. А бруталните 20-цолови джанти придават още по-агресивна визия на черният кошмар. Пакет от асистенти за водача, 360 градусови камери, асистент за следене на пътна лента, асистент за мъртва точка, асистент за самопаркиране на автомобила Distronic, Head-Up Display. Моля, обърнете внимание на детайлите по автомобила, за да го оцените възможно най-добре. Предлагаме и собствен лизинг без доказване на доходи, дори с лоша кредитна история, одобрение на 100%. За повече информация позванете на телефон 0876 777 030. До скоро и не забравяйте да ни последвате!